Развенчаване на често срещани заблуди. Много мъже се притесняват, че честата мастурбация може да навреди на простатата, да изчерти тестостерона или дори да увеличи риска от рак. Харвардското проучване в продължение на 18 години. Харвардското проучване проследява 32 000 мъже и установява, че при тези, които еякулират над 21 пъти месечно, рискът от рак на простатата е с 33% по-нисък в сравнение с тези, които еякулират 4-7 пъти месечно. С напредването на възрастта, честотата на еякулацията често намалява, което води до натрупване на стара течност, клетъчни остатъци и потенциални канцерогени. Редовната еякулация действа като естествена детоксикация, като изчиства тези вредни натрупвания. Честата еякулация насърчава по-бързото обновяване на клетките на простатата, като заменя старите или увредени клетки с по-здрави. Това спомага за предотвратяване на анормалния растеж на клетките, ключов фактор за превенция на рака. Намаляване на стреса и възпалението. Еякулацията предизвиква отделянето на окситоцин, допамин и ендорфини, които понижават кортизола, хормона на стреса, и намаляват възпалението. Концепцията за запушване на простатата, скованост и намалена еластичност, които могат да се развият с възрастта, което води до лоша циркулация, запушване и симптоми като слаба струя урина или чести напъни. Въпреки че редовната еякулация помага, справянето с този проблем може да изисква и подобряване на притока на кръв и намаляване на възпалението на дълбоките тъкани.